Комплексният онкологичен център във Враца обслужва пациенти от цяла Северозападна България. Ежедневно болните се транспортират с две стари и амортизирани линейки, които са на повече от 20 години. Ежедневно персоналът изпада в ситуации да бута специализираните автомобили, за да могат да запалят и да изпълнят предназначението си. Ежедневно шофьорите търсят съдействие, защото линейката се е счупила по пътя и трябва да бъде докарана заедно с пациента в комплексния онкологичен център. И ако тежко болните пациенти са принудени да изтърпят нечовешките условия по транспортирането им до или от центъра, то медиците не могат. Скоро комплексният онкологичен център във Враца ще се здобие с нов лек автомобил на стойност между 10 и 20 хиляди лева. С него лекарите ще достигат до пациентите или ще дават консултации, като закупуването ще се извърши със средства на дружеството. Желанието на управителя доктор Григор Томов бе депозирано за разглеждане от Общинския съвет, който съгласно наредбата за реда за упражняване на правата на собствениците на община Враца в търговските дружества, трябва да даде съгласие. Казусът бе разгледан на последното редовно заседание на местния парламент. Борислав Банчев постави началото на въпросите, които вълнуваха съветниците. Това все пак е лек автомобил, той за какво може да се използва, освен да вози господин управител? Някакво друго предназначение ли? Болни ли ще карат с него? Заместник-председателят на Общинският съвет Владимир Христов допълни, че желанието на доктор Томов е разгледано от 4 постоянни комисии. Законосъобразност по финанси и бюджет, по стопанска дейност и по общинска собственост също си задавахме тези въпроси, господин Банчев, но нямаше представител, поради което не можахме и да формираме становище, включително и формирахме негативно такова. Съветниците дадоха думата и на доктор Григор Томов. Онкодиспансера, служителите са 200 човек. Работят 50 лекари, налага се някой път да се ходи на командировки и на други места и не е необходимо да се возят тия лекари с линейка на 20 години, която е с едно место за возене. По някой път се налага да бъдат пращани лекари за консултации до Видин, до Грамада, до Монтана и така нататък. Григор Томов уточни, че исканият автомобил трябва да бъде нов и модерен. Смятам, че е нормално, след като това е със собствени приходи, и ще бъде в активите на дружеството, така и на общината, да поискаме да купим нещо малко по-модерно и по-ново, за да може да се обслужваме. След проведено гласуване, Общинският съвет одобри предложението на доктор Томов и в крайна сметка лекарите от комплексния онкологичен център във Враца скоро ще пътуват за консултации с нов автомобил. Когато медиците от комплексния онкологичен център във Враца дават консултации в региона, се движат с този стар и амортизиран лек автомобил. Скоро ситуацията обаче ще бъде различна и лекарите ще бъдат транспортирани до конкретните населени места с ново превозно средство. Дали е необходимо то да бъде съвсем ново или може да бъде и втора употреба обаче, вие преценете.